Здравейте хора, аз съм Света БГ и сега искам да ви кажа нещо. Моля ви, абонирайте се за човек на име Gaming by Net. Той в момента ми прави ново интро и едно аутро, така като за края на клипа. Не знам кога ще качвам, просто ти говоря в момента, просто не знам кога ще качвам на най-различни рандъм неща, може и на геймплей да качвам, затова не съм сигурен. Това е от тук. Сега на края на този клип ще ви се покаже негова снимка, точно на канала му. Той прави много интересни клипчета и прави интро и аутро. Има всичко в описанието и не само в описанието на клиповете и в информацията на канала му. Да, можете да прочетете оттам. Сега ето вижте снимката.